Здравейте, топ, аз съм Ники Бенов и това е втори епизод на Tutorials в Raps и Camtasia Studio. Да. Така, тук си паузирате клипа, това трябва да е така. Така, в обсъдата, тук не знам за какво това, ми трябва, честно казвам за мен. Тук е това, примерно, си го правите. Те не трябва, те е такова важно. Вибирате с колкото, което не използвате и ще го използвате само снимане, ама само за снимане. Например, аз хуя не използваме видът. И на тук 30 посъди, поред вашия компютър. Аз съм се и на Half Science. Тук е задължително на века и това. На скриншотове, пак обаме там за вас. Пак си го паузирате, тук си го паузирате. И гледайте. Сега, следващата програма към тази история. Така. Ето за... Как се прави интро, ще ви кажа. Как цикът на левоти. Ето. Тук си има песни. Тук е много. Тук е интро. Е така. Тук е дълго. Тук е така по всичко. И тук е... А. Но тя са много дълги. Значи ми трябва интро. 16. Така. Сега първо си избират примерно на това. Като ви харесва. Сигава. Или тръгваме това на титъл. Е това. Тук аз на моето плод интро не играем от мен, да? Но... Окей, това трябва да трябва и още не трябва да Как? Не, бе. Добре. Така. И това се го мести тук. Това се го удължава. Това се го удължава такова клипа. И така, видим. Значи. И това тук аз. Ако си правим. За сега ще съм това от тако. Абе, закрия си го, ако искате така. Ако искате, това си откривате тук. И... Така. Ето, като тук. Така. И пишете... Ники... Бонев или... Кашлавко ге... Пър... И нещо така, да. Са... Слагате музика. Ето, ето. Там, братя, ох, стиле. И тук на друго, там ми харесва. Да, е тя, примерно. Очень по такова му прави се хва. Така. Ето. И да, ми сбърках. Нагоре. Ето. Примерно това. Така. И това става сериозно. Ни! Ни! Взимат го! Слагате го тука. И успях. Честито. Успях. Честито на мен. Така. Чакай да се увлече това. Тук, сега това се го, лачите тук.
Ето. А, всъщност, вече съм сложил, но вече го маха. И аз ето, тук. Това е по-голо. Ето, може да го направите така и така. Може да го направя така. Ето. Нека е бъде. И готово. И моля, правите се, че примерно пишете нещо, някаква друга картинка и ще го направите. Слагането е много лесно. Значи. Ето. Са. Лейт. Лейт. Не е рекорд скрин. За първи път го натискам. Импортния. Клипът. Който сте го заснели. Или моят първо името, че не аз съм нарих. Та. Ето, трябва да е интро. Интро е моето. Ето, да. А, така. А, вот така. Ето, сега избирате. Сезимте клип. Слагате си контрактно. Това го правите така. И ето интрото пред това. Изтича. Изтичи, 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 изтичи. Ето. Благодаря да гледате. А, да! И за да не ви е на малка екрана, както първи епизод. Пример. Го правите така. Благодаря, че гледате този видеоклип. И... Чао! Но. Тъй. И да. Чао. Та и време кажа и не съм. Или просто. Абе, това е този клип. Не знам дали съм казал в този клип. Това е първият от своя камера. Моя камера ще е фулла. Ето тук. И благодаря, че гледате този клип. Чао.